Имунитетът – умението на организма да запази здравето ни при контакт с различни болестотворни микроорганизми, инфекции и неблагоприятни условия за живот. Защитната стена на тялото ни – какво знаем за нея, как да я запазим, без да си навредим? Какво ни очаква, ако не се погрижим добре за нея? На тези въпроси ще се опитаме да отговорим заедно с доцент доктор Маргарита Господинова, ръководител на Първа клиника по инфекциозни болести към Университетска болница Света Марина Варна. Имунитета, това всъщност е защитата на организма. Това е армията на организма, която го защитава от всякакви патогени, най-общо да ги нарека, от околната среда. Всичко, което атакува човешкия организъм от околната среда, имунитета е нашия страж. Това е имунитета. Имунитета бива вроден, този, който е видово обусловен, присъщ за човека, т.е. една естествена невъзприемчивост, която има човешки организъм, и вроден, и тази част, която придобиваме от майчиния организъм. Т.е. нещо, от което нашите майки са боледували, предават антитела на новородените си деца за 2 до 6 месечна възраст. Децата не боледуват от болести, за които майките имат изграден имунитет. И придобит този, който ние придобиваме в хода на нашата среща в околната среда с патогените, вече казах, микроорганизми, най-различни видове, гъби, рекетци, вируси, бактерии, абсолютно всичко от околната среда. Кои са нещата, които влияят зле на имунната система? Обичайните заподозрени са лошата диета, стресът, замърсената околна среда. Имунитета е всъщност стража, който, така да се каже, се организира от различни органи в човешкия организъм. Така че тяхната добра функция обославя и добрите бариерни механизми. В този смисъл добрата работа на костния мозък, добрата работа на лимфните възли, въобще на елементите от ретикулохистиоцитарната система, са тези, които всъщност обославят имунния отговор. Така че едни добре работещи органи именно на тази система, костен мозък, тимус, лимфни възли, са тези, които водят до един добър имунен отговор. Едни качествени Т-лимфоцити, фагоцити, НК-клетки, това пък са клетките, които обославят клетъчно медиирания имунитет, също са гарант за добра защита на организма. Тоест тогава, когато човешкият организъм работи добре, включително и тези негови бариерни механизми, когато той е здрав, би имал добър имунен отговор. Затова и начинът на живот на човек, дали той живее здравословно, в смисъл дали се храни здравословно, дали спортува, дали се движи достатъчно, дали е на слънце, на въздух. Това са елементите, които влияят и върху имунитета. Различните сезони и смяната им също оказват влияние върху организма ни. Кои все пак са критичните моменти за имунитета? Има два пика, така да се каже, на снижаване на имунитета. Единият е през есента, когато храната ни
е не толкова разнообразна и по този начин намаляваме приема на витамини, на микроелементи, започват да се ядат повече консервирани храни и втория пик на спад на имунитета, така да се каже сезонен, това е в началото на пролетта. Тогава, когато имунитета ни е изтощен от дългите зимни месеци, тогава, когато продължително време стоим в затворена среда, не се движим достатъчно, храната ни не е достатъчно разнообразна и не е достатъчно витаминозна. Изложени сме на действието на различни вируси, особено след зими, в които е имало продължителни грипни епидемии, например, тогава безспорно на пролет организма излиза в едно състояние на стрес, когато и имунитета е бил стресиран и това обуславя именно неговото снижение. В този смисъл прави впечатление, има редица публикации, които сочат, че хората доста често боледуват на пролет и тогава боледуването им е по-продължително и по-бавно се справят, примерно с вирусните инфекции. Още повече, че и в пролетния сезон, на което и сега сме свидетели, има едни такива големи температурни, денонощни температурни колебания. Примерно сутрин е значително по-студено, по обяд рязко се затопля, има много голяма температурна амплитуда, което също не е в плюс за организма. Обратно, налага му се да включва по-добри адаптивни механизми и това безспорно води до неговия стрес. Всякакви други агенти, на които е изложен човек. Най-често обаче сме свикнали да коментираме вирусните, защото при тях е най-лесно предаването по въздушно-капков механизъм и действително и топлото и влажно време благоприятства разпространението на вирусите на пролет, така че действително има голям набор от вируси, които се разпространяват през пролета, но не на последно място. Разбира се, това са и бактериалните инфекции, които по въздушно-капков механизъм също могат да се предават, особено в детската възраст. Това са все още продължаващите от студените месеци варицела и скарлатина. От друга страна, всякакви други инфекциозни агенти, които успеят да попаднат в човешкия организъм и той няма изграден имунитет за тях, могат да доведат до заболяване. Има няколко признака, за които е добре да следим, за да може да реагираме на време и да помогнем на имунитета си. Често се чувстваме уморени и безсили. Заспиваме трудно и ставаме от леглото с усилие. Апетитът липсва, но пък увеличаваме количеството на консумираното кафе, цигари, алкохол. Често боледуваме от настинки. Чувстваме се самотни и потиснати. Защо се получава така? Организма е склонен, защото е намалено и недостатъчно антитяло образуването. Клетките, отговорни за клетъчния имунитет, също не работят достатъчно ефективно, точно защото организма не е получавал в достатъчно количество разнообразна, качествена храна с достатъчно белтъци, въглехидрати, които са необходими за изграждане на антителата и за добрия клетъчен метаболизъм, достатъчно витамини и микроелементи, които също са отговорни за доброто функциониране на клетката. Така че всичко това благоприятства. Недостатъчното излагане на слънце, значи това също е фактор, хелио
терапията, също е фактор. Недостатъчното спортуване, на което също ни обръщаме внимание, изключая модата да се ходи в фитнес центрове и да се трупат мускули, но разходката на открито, карането на колело, на ролери, играенето с топка, с федербал, действително живот на открито, под небето, на слънце, това е изключително полезно за организма, включително и за имунитета. Сред другите важни фактори, които влияят негативно на имунитета, е стресът. Стреса, на който е подложен съвременният човек в съвременния динамичен свят, също е от изключително голямо значение и влияе върху имунитета и може да доведе до имунен срив. Затова хората, които успяват, било то чрез изкуство, чрез музика, да се развличат, за да елиминират стресовите ситуации. Включително напоследък има страшно много публикации за смехотерапията като елемент за справяне с стреса и по този начин за подобряване на имунитета. Има две направления за подобряване на имунитета и за добрия имунен отговор. От една страна това са неспецифичните мероприятия, които включват именно разнообразна като качество и количество храна, богата на витамини, на витамин А, витамин С, витамин Е, на микроелементи. От друга страна това е специфичната имунопрофилактика, която именно включва приемането на имуностимулатори. Те от своя страна също биват различни видове. Една част от тях са тези, които са изработени от най-често срещаните бактерии, причинители на заболявания, например на остри респираторни заболявания, и са изработени на базата на лиофилизирани бактерии. Поемайки по определена схема, в определен сезон тези препарати водят до стимулация на имунния отговор на организма и по този начин се подобрява имунния отговор на макроорганизма и той реагира с една добра защита при среща с тези причинители. От друга страна има пък други препарати отново с имуностимулиращ ефект, които са на растителна основа, стимулират различни елементи от клетъчния механизъм и също намират приложение в практиката, особено на педиатрите. Има и други препарати, които са чисто химически съединения, но отново стимулират някои ензимни системи от цикъла на Кребс, по този начин подобряват метаболизма на клетката. Това са неща, които в нашата практика сме ги ползвали и ги познаваме. Това са именно тези специфични имуностимулатори. Има и други, които са на биологична основа, да кажем, каквито са интерфероните, които намират по-ограничено приложение предвид страничните реакции, които има при тяхното приложение, и те са индикирани точно при определени заболявания, когато е необходимо да се повиши имунитета. Но това, което всеки един от нас трябва да направи, е да отчете, че след един такъв дълъг, продължителен период, дори и не на такава люта зима, каквато беше тази година, организма ни е изтощен и трябва да обърне внимание на разнообразното, богато витаминозно хранене, достатъчно по количество, на спорта и на изледите на открито. И в никой случай не е подходящ момента за започването на някакви диети и ограничаването към
само, както бих казала, към монохранене, с определен вид храни, защото това лишава организма от останалите такива. Така че не пролета е време за диетично хранене по различен повод. Аз мисля, че за всяко едно състояние, свързано с нашето здраве, трябва да се консултираме с личните си лекари. Личният ни лекар е този, който знае или поне би трябвало да знае за здравословното състояние, въобще за функционирането на нашия организъм, и затова е хубаво всеки, който реши да прави някаква имуностимулация, да се консултира със своя личен лекар, защото той знае какви проблеми е имал или има в момента съответния човек и може да му препоръча и в този смисъл кое е и най-подходящо. Да не подхождаме на своя глава към закупуването на имуностимулатори, както и мисля, убедена съм, че личният лекар е този, който най-добре познава организма на своите пациенти и би дал най-добър съвет в сравнение с фармацевта, който ни вижда за пръв път и ние го виждаме вероятно за първи път. И така или иначе, само от един на разговора, даже и да не е за пръв път, той няма информация за организма на съответния клиент в случая. Има много начини да повишите защитните сили на организма си. Но освен медикаментите, добавките и добрата храна, опитайте да промените нещо малко в ежедневието си. Излизайте по-често навън, забавете ритъма, избягвайте шума и натоварените булеварди, оградете се с позитивни хора и се усмихвайте по-често.